терени на България. Всичко бе готово да започне това футболно шоу. Малко предистория. Локомотив вече е изпаднал от тази професионална футболна група. Единствено играеше за честа на своя клуб, докато угрозата от изпадане тегнеше като домоклев меч над футболистите на Ботев Пловдив. Те трябваше да преследват с всички сили победата в този матч, която щеше да им гарантира оставане в професионалната футболна група. Още от първия съдийски сигнал на Янински, канарчетата се хвърлиха в атаки срещу вратата на Колев. Не липсваха и подобни изпълнения пък на другата врата. Фаул в полза на Ботев Пловдив. Мери Бакалов, рекордьора с жълта фанелка за българския футбол. 450 мача Марин Бакалов, капитан на Ботев Пловдив. Янински през цялата среща имаше проблеми с стената, дали да бъде на 7, 8 или на 9 метра, както си му е реда. Мери Бакалов се засилва и виждате какво става долу в долният десен ъгъл, точно на вратата на Колев попадна топката. Вратарят дори си удари и главата в стремежа си да предотврати този гол, но ударът на Бакалов наистина бе перфектен. Не случайно Бакалов е един от най-добрите ни изпълнители на статични положения в българското футболно първенство. Не бе изминала и първата минута още от началото на тази среща, а канарчетата вече имаха аванс от един гол. Чудесно начало наистина за жълто-черните. Тук обаче публиката си помисли, че нещата са организирани по някакъв предварителен сценарий и едва ли не Локомотив са допуснали този гол, за да ли мъчат своите противници по-нататък в срещата. Нищо подобно обаче не се случи. Чернобелите веднага се вдигнаха на штурм и обсъдиха за по-трайно време вратата на Амборцумян. С подобни изкуствени засади пък защитниците на Локомотив Пловдив тормозиха нападателите в жълто. Така тази картинка продължава през целият матч. Бачков много активно се включваше в нападението на Локомотив по десния фланг на черно-бялото нападение. Янински тук не отсъди фаул, а виждате и паниката, която обхвана футболистите на Ботев Пловдив към 15-16 минута на срещата, когато черно-белите започнаха да диктуват събитията на терена. Пряк свободен удар. Петър Станев меле пред Амборцумян. Вукоевич връща топката. Отново там на пътя на топката се изпречва защитник в жълто. Наистина на един-два момента Локомотив имаше възможност да отбележи изравнителен гол. Корнер в полза на Локомотив Пловдив. Всичко това се развива в 32-та минута на срещата. Бачко се отскубна тук, стреля към вратата на Ботев Пловдив. Получи се някакъв нелеп рикошет от крака на Марин Бакалов и топката влетя неспасяемо в мрежата на ботевския вратар. Виждате екзалтираната публика на Локомотив. В 33-та минута изравнителен гол. Голмайстор Бачков. Всичко започна от начало в тази среща. Тук като че ли нервите и на Запрян Раков не издържаха. Изрите с топката Петър Станев по гърба. Още и още положение пред жълтата врата. Тук още едно-две разминаване. Джевизов не успя да намери най-верния път да продължи тази атака на Локомотив. Сега пък контра за Ботев Пловдив. Едно от силните оръжия на жълтите. Откакто ги помним от преди няколко години. Румен Димитров груба грешка прави тук. Подарява топката в краката на Телкийски. Шут на Телкийски. Топката кацана на предишната греда на Колев. Това се случи в 42-та минута на първото полувреме, 2-3 минути преди Петър Янински да свири краят на полувремето. Наистина златна възможност изпуснаха Ботев Пловдив да изравнат резултата в този момент. Не спряха атаките в жълто. Още една чудесен пас на Добриски. Тук Телкийски отново е главното действащо лице, който не успя да промуши топката под плонжа на Колев. Само за минута-две две чудесни положения за гол пропиляха канарчетата в самия край на полувремето. Още едно удобно положение за гол. Наистина хващат се за главата
жълто-черните футболисти. Мал шанс ги преследваше в тези последни минути на първото полувреме. Това е краят на полувремето. Представям се какви думи е използвал Петър Зихтински в събликалнята, за да насърчи своите футболисти да се хвърлят още по-здраво през вторите 45 минути. 1-1 бе резултат, който не задоволяваше отборът на Ботев Пловдив. И това ще проличи веднага от картинката в началните минути на второто полувреме. Вола Фотов явно бе доволен от това, че неговите футболисти са изпълнили тактическите задания преди почивката. През второто полувреме Локомотив Пловдив прие по-трайно играта в своята половина и по манера на Ботев Пловдив разчиташе повече на контратаки. Те да всяват смут в ботевската защита. Това е може би най-големия пропуск в срещата, когато Фурджев даде топката на Типсия на Танчавски, но той от малко разстояние би в тялото на вратаря Колев в ъглов удар. Може би това бе наистина преломен момент, когато Ботев Пловдив можеха да обърнат събитията в своя полза, да поведат в резултата и да диктуват събитията на терена. Пряк свободен удар в полза на Локомотив. Румен Димитров на самата гол линия. Барцумян с отлични изяви в този матч закова коженото кълбо. Така се редиха минутите една след друга, за да се стигне до тази груба грешка в жълто-черната защита. Минутата е 55-та. Наско Георгиев много елегантно се освобождава от двама защитници и пуска в коридор топката към Бачков. Отново по дясното нападение на Локомотив Пловдив. Последва перфектно центриране и най-ниският Юлиан Дживизов донесе радостта на Локомотив Пловдив в тази 55-та минута. Наистина какъв обрат, драматичен обрат на тази среща. Радостта и на феновете на черно-белият отбор. Надали и най-големите оптимисти в черно-бяло са си мислили, че тяхните любимци могат да обърнат нещата по подобен начин. Веднага мерки от страна на Петър Зихтински. Двама свежи футболисти се пускат в игра на мястото на Боби Иванов и Танчовски. Те също дадаха много сили в този матч, но така или иначе нещо не достигаше в атаката на Ботев Пловдив. Нямаше кой да дръпне спусъка в завършващата фаза на нападението на жълто-черните. Тук атрактивни плонжове от страна на Колев, вратарят на Локомотив. Дори в един момент си помислихме, че неприятно се е контузил при това падане. Слава Богу, нищо му нямаше. Матчът продължи. Тук обаче грозни сцени, явно породени от нервността на жълто-черните играчи. Пепо Пенчев, виждате, влиза в словесна битка с Аян Садъков. Помощник тренерът на Локомотив. Наложи се дежурният съдия да информира веднага Петър Янински за случилото се около тъч линията. Янински повече от категоричен изгони Аян Садъков да догледа последните 15 на минути от тази среща от трибуната на стадион Локомотив. Много нерви наистина изхабиха и двата треньорски щаба. Тук Садъков все още не иска да се примири с решението на главния арбитър. Ще видите след малко в кадър и Петър Зихтински. Ето го, който сочи, че играта трябва да продължи. Минутите летяха една след друга, а този негативен резултат за Ботев Пловдив не вещаеше нищо добро за отбора в оставащите матчове в професионалната футболна група. Тук нападение на Локомотив. Саша Вукоевич, вече сме в последните минути на срещата. Още една чисто пропиляна ситуация за гол. Край на матча и